Здравейте и добре дошли! Днес, как виждате, със специален гост Ирина. Здрасти, Ханес! Добре дошли! Малката пекарка, как ти казват, нали? Така. Точно така. И айде да видим малко какво страхотно го правим днес. Днес ще споделя с теб и нашите зрители една много любима рецепта, която се превърна за много кратко време в семейна традиция по Коледа. Коледни бисквитки с бял шоколад и червени боровинки. Първо, защото се приготвят много бързо и лесно. Продуктите са налични най-вероятно в повечето домакинства. Изключително проста рецепта, като мога да кажа, че можем да си адаптираме спрямо това, което харесваме. Аз, както вече казах, много обичам бял шоколад, но можем да го заменим с черен, с млечен шоколад. Имаме червени боровинки, но ако не обичаме червени боровинки, можем да заменим с ядки. Много добра рецепта би се получила с лешници, с шамфастък. Използваме класическо бяло брашно, като ще добавим и мъничко нишесте. Защо добавяме нишесте в рецептата за бисквитките? Защото по този начин стават по-пухкави, текстурата е по-приятна и наистина това е перфектната рецепта за бисквитки, която, както вече казах, можем да си адаптираме за други празници. Ние ще използваме ванилова есенция, но можем, ако решим да адаптираме с шамфастък, можем да сложим портокалова есенция и по този начин наистина ще направим абсолютно различен модел коледни бисквитки. А също така мога да дам и тази идея на нашите зрители да си направят базата за тестото, без допълнението на есенция, шоколад и ядки и да добавят в по-малки порцийки различни компоненти, за да могат да направят няколко модела от коледните бисквитки. Ние днес ще приготвим само един тип. Бяло брашно, както вече казах, нишесте. Имаме комбинация между кафява захар и бяла захар. Знаеш ли защо не използваме само бяла захар? Не. Защото кафявата захар, знаеш, тя е по-влажна и когато се разтапя в бисквитката, придава една по-различна текстура. Става много по-мека, по-приятна за хапване и има един много по-богат кадифен аромат. Затова имаме по-голямо количество кафява захар, по-малко количество бяла захар. Слагаме малко сода за хляб. Имаме едно яйце на стайна температура, мъничко сол, така да обогатим вкусовете. И това е. Ханес, ще ми помагаш ли? Разбира се. Да, започваме. Защо нищо разбирам от такива неща, но хвала. Добре, айде да започваме. със сигурност. Ти ще бъдеш моят добър елф, който ще ми помага. В никакъв случай обаче не искам да влизам в ролята на дядо Коледа, предпочитам да съм Снежанка. Става ли? Добре, да. Какво направим сега? Така, взимаш белия шоколад и искам целия шоколад, и искам да го начупиш на сравнително малки купчета. Не е необходимо да са еднакъв размер купчетата. Можете да използвате и шоколад, който е вече на капки. Такъв сладкарски шоколад може да се намери по магазините. Ние решихме да направим рецептата по възможно най-лесния начин. И по-малко. Малко по-дребни. Най-лесния начин, така че взехме бял шоколад от магазина. Докато Ханес реже белия шоколад, който ще използваме за нашите коледни бисквитки, в тази купа ще започнем да разбиваме маслото с захарта. Голяма грешка е да сложите маслото в фурната или в микровълновата, защото тогава то ще се разтопи и текстурата на тестото, което приготвяме, няма да е правилната. Мекото масло на стайна температура трябва да бъде меко на вид, когато го докоснете, да може да потъва пръста, но да не бъде мазно, да не остава филм върху пръста, все едно сте си топнали пръста в олио. Слагаме го в... нарежи ги още по-древно, Още по-древни. Италианска работа, всичко трябва да е на едро. Ние тук сме в България, Ханес, по-надребничко, по-икономично, да има във всички бисквитки по парченце шоколад. Така не е лесно, с сутиронски елф тук. Добавяме кафявата захар в маслото и сега ще вземем и бялата захар. Сега малко ще намачкам захарта с маслото, но след това ще разбием с миксер. Сега към тази смес чупаме яйцето вътре.
Чудесно. И добавяме една ванилия. Сега разбиваме отново мокрите съставки до еднородна смес. Сега ти давам една много отговорна задача, Ханес. Ще започнем да добавяме сухите съставки. Добре. А именно брашно, имаме малко сода за хляб, имаме малко царевично нишесте и една щипка сол. Доверявам ти се напълно с тази задача. Заповядай. Сега малко сол, казаш Мъничка щипка сол. Правим по-турски. Идеално. Сега можем да добавим и нишестето. Цялото. Цялото го изсипваме. Направо цак. Точно така. Сега от содата добавяме една лъжичка. Ето тук може да използваш тази лъжичка. Толкова? Да, чудесно. Да се караш. Следът е изкъсо. Много внимавай. Стигаме до финалната част, преди да оставим нашето тесто да си почине в хладилника, а именно да добавим червените боровинки и белия шоколад. Давай! Цялото? Цялото. На богато. Казахме, че на Коледа не броим въобще калориите. Всичко. Вода. Гледай. Ще видите, че когато се добавят тези сухи съставки, тестото започва да става доста трудно за разбъркване, затова правим малко и фитнес. Можем да си приготвим по-голямо количество, да го замразим и след това само да си добавяме различни съставки, които да направят бисквитките различни. След това изпичането е много бързо. Само 12 минути. Това е супер идея. Виждаш ли колко хомогенно стана тестото? Това е благодарение на маслото, което сложихме на стайна температура. След като хубаво сме си объркали тестото и всички съставки са добре смесени, ще го оставим в хладилника под стреч фолио за около 30 минути до 1 час. Аз винаги предпочитам да е малко повечко. Готови сме. Тестото се е охладило. Време е да го оформим. Твърдо е, но не твърде много, за да може да го оформим с този супер удобен прибор. Мога да купиш всякъде. Навсякъде се намира лъжица за сладолед. Взимам и тавата, в която сме сложили хартия за печене, за да не залепнат. И е важно да оставяш пространство между бисквитките, защото в момента те ще бъдат топчета, но след това ще се разстелят и трябва да има пространство, за да не се залепнат. Аз не ги правя безкрайно големи, защото има повече за всички. Да. Взимаме с лъжицата и поставяме в хартията за печене, за да може да имаме перфектните бисквитки. И така си правим цялата тава. Ако не си достатъчно уверен в формата, която се получава, няма никакъв проблем. Аз много обичам да работя с ръце, затова може да си ги дооформим с ръце. Тип кюфтета или... Точно така. Нещо друго, което е много важно по време на печенето, да го кажем на нашите зрители. Ако случайно забележите, че топчетата, тъй като печем много кратко време, между 12 до 14 минути максимум, ако забележите, че топчетата остават по-високи и се притеснявате, че няма да се изпекат достатъчно добре, с една лъжица, докато се пекат, можете да отворите фурната, да ги притиснете леко надолу, за да може да се сплескат и по този начин ще сме сигурни, че ще се изпекат. Аз мисля, че 9 са напълно достатъчни за една тава. Слагаме ги предварително загрята фурна на 180 градуса за 12 минути. И след малко дегустираме. Супер, казвам се. Ханес, какво става? Готови ли са бисквитите? Давай, че нямам търпение. Леко. Гледай сега какво става. Виждаш ли? Казах ли ти, че перфектно ще се разстелят, така че имаме идеални форми. Това съветвам да се направи. Изваждаме ги внимателно, защото все още са много топли от фурната и ги поставяме на решетка, за да могат да се охладят. Когато се охладят, ще станат и по-твърдички, по-хрупкавки и след малко ги слагаме по кутиите, за да могат да са готови за нашите близки, приятели и семейство. Браво. Беше ми много приятно да готвим днес с теб. Бисквитката на помирението. Айде, давай. Ще топличка. Усещаш ли масълцето? Уникално. Браво. Хубави празници, весело посрещане на Коледа и Бъдни вечер. Направете си от тези страхотни бисквитки и
От нас всичко най-хубаво, весели празници!